Ани Радичева, състезателка на Марица Пловдив, веднага след повторния дебют за отбора. Тя отсъства след дълго майчинство, а сега се върна по един много хубав начин с чиста победа срещу Спартак Плевен. Ани, как се чувстваш? Преди всичко здравословно да те питам. Всичко е нормално, възстановявам се бързо. Надявам се да помогне повече на отбора и съм много щастлива, че пак почнем да играем. Бебето как е да те питам също? Расте. Предполагам, че в момента му липсваш. На кого го остави? На баба му. То едната го гледа, после другата, така, помагат. А вие с таткото показан лък. Да. Как ще коментираш матча днес? Мисля, че ще получи един добър матч срещу един добър отбор. И се радвам, че бихме. Добре, от тук нататък ще бъдеш ли вече титулярка в следващия матч? Ще се опитваме да се налагам. Добре, желая успех!